с флашмоб при читалище Братство в Кюстендил беше представен проект, посветен на женската красота и плодородието в кюстендилския край. Автори на инициативата са фотографът Владислав Чанев и художникът Евгений Серафимов. Артистичният проект е реализиран заедно с 25 читалища от общината. Така отмененият заради пандемията през есента на тази година празник на плодородието намери своя артистичен отзвук в лицето на девойки и жени от Кюстендилско, облечени в автентични фолклорни костюми и събрали в ръцете си богатството на есенния урожай. Фотографският проект е издържан в традицията на най-емблематичната за Кюстендилската изобразителна школа стилистика и е вдъхновен от непреходните платна на Владимир Димитров Майстора. Тази сесия не е възстановка, тя е истинска, реализирана е на терен. Момичетата са с автентични носии в градините на своите баби и дядовци. Някои от тях са облечени с дрехи на повече от 100 години, разказаха авторите на проекта. Част от девойките се преминили в венчалните дрехи на своите пра-пра-баби и в същото време държали в ръцете си плодовете от техните дворове, разказа художникът Евгений Серафимов. Самия край на годината сме, съвсем преди Рождество, и всъщност днес е празник за нас, защото се роди един много хубав проект. Един проект, който имаше своя смисъл през есента, да снимаме кюстендилското плодородие, което в тази сложна за целия свят ситуация не се случи по празничния начин, който сме свикнали, но плодородие имаше. Това го доказаха плодовете, които роди кюстендилската земя за пореден път и овощната градина на България. Аз се радвам, че можаха да я видят по статистики над 1 000 000 човека от цял свят. Защото тази фотосесия, освен да почете празника, освен да продължи кюстендилската традиция, направи нещо много важно. Да върне и да припознае Кюстендил наистина като място на култура, като място на естетика, като място, което се свързва с земята, с традицията и с плодовете. За да се получи сесията, екипът е обиколил 22 села в 5 снимачни дни. Доста труд, но перфектна организация от страна на отдел култура, читалищата, моделите, всички участници бяха на превъзходно ниво и беше лекота да се работи с тях. Авторите на фотосесията твърдят, че самата тя е променила моделите. И от съвремени млади тинейджерки, подготвяйки се за снимките, те се превръщали в мадони. Ами като цяло това бяха доста силни чувства по време на изпълняването на проекта и след това да работя с тези хора, с всички момичета. Това е нещо, което е извън на предела на чувствата, според мен. Това е нещо, което не може да се почувства просто и така от хора, които не са го изпитали. Общината в Кюстендил издаде календар с фотосите, събрали над 1 000 000 харесвания в социалните мрежи. Предстои да бъдат направени и постери с кюстендилските мадони, които да посрещат на входовете на Кюстендил.